Точно така. Сега пренасяме се в Италия, от Гърция, в красивата Венеция. От тази седмица за туристите ще има нова такса. Не е много хубаво това, но да видим дали това нова ще такса намали потока желаящи да се повозят на гондола. 100%. Мислиш ли? Да се разходиш с гондола из живописните канали на Венеция е мечта за мнозина и изглежда въвеждането на такса от 5 евро за дневните туристи на града не попречи на желаещите да се насладят на това романтично преживяване. Като виждате колко много хора има днес, би могло да се очаква да има нещо като допълнителна такса вход. Така че мисля, че съм съгласен. Съгласен съм. В рамките на общо 29 дни тази година, ако искате да посетите Венеция, но сте над 14 години и не сте отседнали в местен хотел, ще трябва да заплатите допълнителната такса от 5 евро. След като в четвъртък Венеция стана първия град в света въвел подобна такса за определени дни в годината, за да ограничи потока туристи по каналите и алеите си, както се вижда от кадрите, трафикът на гондоли остава непроменен. Ние сме от Германия. Там ни бомбандират с данъци, така че това за нас е просто още един. По алеите и каналите няма да има проверяващи за изрядни платци, защото властите разчитат на съвестта на туристите, провеждайки единствено проверки на случайен принцип. И все пак, за опиталите се да надхитрят системата гратищи, има глоба от 50 до 300 евро. Красива, красива Венеция, но за съжаление става все по-скъпа. Да.